Обещали сме, да, още на почивката го направихме. Сега може би да не конкретизираме имената. По-скоро интересното е, че в оценките на съдята и на ВАР съдята със сигурност един ще сгреши. Защо? Първоначално Бойко тази ситуация спомня си много добре отсъдена като жълт картон. След като ВАР съдята вика главния рефер да разглежда ситуацията, т.е. според него той греши. Само че за втори път в последните няколко кръга се случва нещо много рядко срещано. Главният съдя да устои на първоначалното си решение и да каже, че държи на това, че е прав. Ти как виждаш ситуацията? Според мен е по средата. Като категоричност не мога да взема една от двете страни. Ще се опитам да дам аргументи в двете посоки. Със сигурност влизането е опасно, което е достатъчно основание да бъде показан този червен картон. И заради това опасно влизане, заради този опасен контакт, бе извикан да провери, да ревизира своето решение. Обаче, според мен, през цялото време той се опитваше да играе с топката, просто закъсня и прибирайки крака, настъпи съперник. Сега по-скоро клони към червен картон, според мен, но разбирам и аргумента, че може би не е било умишлено, което не уневинява. Виждали сме много неумишлени действия тогава, когато са достатъчно опасни да се дава червен картон. Ако трябва да избера, бих казал, че е по-скоро червен картон, но определено виждам аргументи в двете посоки. Проблемът, поне според мен, в такива ситуации е, че играта се спира, губи се време съдята да отиде на монитора, след което да разгледа ситуацията, минават едни 3-4 минути, в които се играе футбол, а в крайна сметка решението остава същото. Тоест, това е пауза, която се получава излишна, вече от гледна точка на правилното или не правилното съдийско решение. Съдийски наблюдател е бил Константин Писков от Пловдив, така че той ще даде своята оценка и на Варсиата. Позволи ми да допълня нещо. Аз не за първи път бих апелирал в студиото. Най-така нормалното нещо е съдиите да дават обяснения за конкретни ситуации със своите аргументи. Ето една ситуация, която е разгледана на спокойствие и аз не виждам проблем. Главният съдия да каже, не дадах, според мен това не е червен картон, защото да си избере моите аргументи, или да си избере неговите, или да си нещо, но да, това, според мен това не е никакъв проблем. И това много ще върне така доверието от тези хора, защото за привържениците на Пирин, които гледат с зелените очила в случая, това е чист червен картон. На тях ще им бъде обяснена другата гледна точка. Защо не е? И оттам насетне вече има някакъв разум, който да господства над решението, а не просто емоцията от пристрастията.